И така, хора, в днешното видео ще играем на Brawl Stars и ще играем с едни мои приятели, както виждате. Единият се казва Павчо, ама той в Brawl Stars е Помпата, а моя брат е Илан и в Brawl Stars се казва Илан. Сега ще ви дам един мой приятел, по-скоро братовчет. Телефон. Здравейте хора, сега ще ги смачкаме. Са, брат ми. Здравейте хора, аз се казвам Илан и Павчо се шегува. Сега ще покажа един мой братовчет Милан. Здрасти, аз съм Илан. Първи сега не мога да се включа в видеото, защото нямам батерия и гледам съм. И сега, хора, почваме първата игра. Хора, дайте да се разпределяме по кой е с най-добрия герой. Аз според мен ще съм Едгар. Ти с кой ще си? Ще съм с... Аз нямам много избор, ще съм с Сейбит. Аз съм Стара. Добре. Окей, Да хора, вече ще почваме. И така, хора, започваме. Ще ги смачкам. Аз ти взимам в център. Окей. Ема там има много и е новия герой там, няма да съм там. Баша ме убие, да знаете. Новия герой се не уби. Да. Мале, той бъс е страхотен. Бъс ми тръпа. Play again. Play again. Play again. Нищо. Ще ги смачкам втората игра. Аз сега влизам. Аз съм в център. И аз така. Аз няма да съм в центъра, защото в центъра има много... Ти ходи, ако умреме, да ни пазиш някъде. Окей. Да ни прикриваш. Ами да, защото не съм толкова много добър. Сега в кой акаунт? Аз съм в центъра. Или е тука. Другия ми акаунт. Другия ми акаунт съм много сигурен. Пише, че аз го... Убиха хората, знаете, не се силете толкова много. Убих лелето. Браво. Така. Илана, внимавай. Убивам Брока.
Убих го. Добре, аз си пускам. Така хора. Нападайте. Не, аз няма къде да нападам. Имам малко. Нападах го. Колче ми убие. Няма как да ни убие. Убийте боти. Уби го. Мале, до нас е... Внимавайте, аз имам 16 power up. Новия герой е много силен, със сравнение от другите митици. Добре. Хора, аз се Убих пазвам, го. защото съм Убих добре. новия герой. Аз убих новия герой. Браво, бе. Убиха ме. Аз имам 17 power up. Аз колко го приключих. И така, хора, спечелихме първата игра. И така, хора, вече съм на 575. G'day, you bogan beauties! 70 джема, хора. Ще чакам да стане на 15 или 16 и ще го купим с джема. Сега, хора, ще почнем втора игра. То е трета, да май. Първата я изгубихме, но... Първата я изгубихме, но втората Заради тъпкия бъс. много беше басилен. I could do this if I wanted to. Хора, аз сега ще стигна до 16 и после ще ми стане майче на 675 и ще събирам още и ще спечеля новия герой Митика. I could do this if I wanted to. Така, хора, започваме.
Аз имам в центъра. Окей. Аз ще бидем тук. Батета. Убивам розата. Чакам да го... Колт, да. Защото е силен, нали аз го имам. Ама нямам скина. Колт, нали? Не. А кой? Она. Дето мога колко да издаш. Убих колт. Убих колт. Секунди, Сашо. Убих колт. Да, бе. Да. Как се появи тапе? Вера можеш, това е вече си ги направили. Уби ме, Колт. Внимавайте. Внимавайте. Довърших го. Сега ще пусна тази. Довърших ги всичките. Готово? Сега е ред на кой двамата. Не се нахваляй на много, защото мене ме няма. Някой ни гледа. Котно убийца. Някой ни гледа. Може да е другия ми братовчет. Боб. Може да е Филип. Може да е Филип, да. Илана, чакай ни крастите, брат. Добре, бе. Ей, загинахме. Ами, просто това. Видео? Убих колто, убих всичките. Обиха ме. Нищо. Как нищо, бе, бро? Убиха те, бе, бро. Не водиш ли си? Тук боса не беше Илан. Илан беше кварталния бос на квартал. Така, хора. Така, хора, аз съм Цедгър, пак не знам с Добре. Аз съм с мейн герой. още малко и печеля Колт. Така. Добре, пак съм много да си Цедгър. Така, хора. Илан е с Фанк. Пак че Цедгър, а аз съм с Еби. Какво вече не стане? Stack run! Хора, започваме и третата игра. Аз съм в центъра. Аз изключих, защото исках да видя кой ме гледа, ама май беше братовчет ми, ама вече не ме гледа. Да, снима съм. Хора, аз отивам да си взема едно столче.
Не знаех какъв е убие. Мале, Кита много силен, Павчо бояли. Китилина са. Идвам аз. Край. Ето бе, тук съм бе. Добре, аз съм скоча. Сега ще убием Амбър. Убих Амбър. Аре бе, не иска да ми идва. Айде да ми дойде Дайнамайт. Верно, Дейна. Да ми дойде бусъм TNT. Аз направо ги смача как. В смисъл 10 кила. 11. Така, хора, 9 купи. Аз... 11 кила от Павчо помпата. Аз 15 кила. Хора, още 3 и ще имам митик. Защото имам такава задача. Така. Вече ми се включи мега пик. И почваме код! Така, хора. Почва. И така, хора. Вече официално мога да отварям. Вижте колко дълго. Защото имам 410 купи. Ако искате анбоксинг, пишете долу в коментарите, ама ако искате сега ще го направим. Така, хора, почваме с анбоксинга. This is so lame. Така, хора, започваме с анбоксинга. Супер рер. Епик. Супер рер. Сега ще падне Legendary. Плане мит. Супер рер. Дано се падне епик. Не искам. Искам епик. Сега Supercell без да иска взимат всички пари. Supercell иска да... И така, хора, почваме 5. Супер. Тя Supercell са паси с камери. Митик! Legendary. Мистик. Добре. Добре. Не е добре. Не е добре. Supercell с камери. Да, така е не е мит. Дано Legendary. Ако дано се Камари. Така, хора, отваряме боксове на зомби. Нищо хубаво да ни се падна. Сега да видим на втория. 61, 22, 250, Supercell са 60, най-скамърската компания след 52 PS. коинс, 93 коинс, 76 коинс, 76 коинс и някакво.
Така, хора, не ни се падна нищо, аз мислях, че ще Защо? ми се падна. Защото Supercell са най-скамърската компания след EA Sports. Да. В смисъл, брат, купуваш си в FC някакво пакетче от 103 до 109 и ти се пада 103. Кажи, какво е това? Поне 104 или 105. Сега отворихме пълно... Сега отворихме дедбоксовете, нищо не се пада. Да. На никой от телефоните. Смисъл. Пръстите скокат тук. Ако искате FC, ще играем. Но в друго видео. Но в друго видео ще играем FC Mobile. То ще е днеска. Ще го кача некъде, след като изиграме тази игра и днес като играем, хора, искате да играем на Мегапик. Мам, че не смачка това. Сега ще е много. Айде Дедбол. Доджбол. Доджбол. Доч, окей. Добре, дед. Ето готово. Айде. This is so lame. Ама, вие ще играете ли или само ще ви... Какво смисъл? Почвайте да ги млатите, както аз ги млатя. Добре. Ама, Brawn and beauty. Така, хора, започнахме на Деджи. Сега я взимаме. Аз това не знам как се играе. Аз знам. Трябва да убиеме с топките Хората, зачи. Да. това е много лошо. О, аз убих един. Убих още един. Павчо, като гледам, майче е добър на тъй. Аз не всичко съм добър. По принцип не трябва да е разделено. Тук трябва да убиваш с топките. Така, хора. Да, тук. Тотките. Направо, че ги Аз съм изям. на Реди, вие сте на Ент. Почнах се да ми губите купи слабаци. Познахте ми. Така, хора, мога да спираме за днеска, за това видео, защото става малко повече, става 30 минути, половин час. И хора, спираме с това видео. Казвам ви чао. Чао, чао. Бай. Чао.